До тук добре с интензивната част на тренировката. Сега е време да се насочим към кондиционните упражнения. Това са 4 упражнения, които са насочени единствено и само към сферата на корема и на плочките. Така, за целта, за кондиционната тренировка ще използваме ето тази топка за така нареченото упражнение Steer the Pod, което ще видите всеки момент. И таймера, който ще се засичам планки или китайската почивка като първо упражнение. Без повече приказки се насочваме. Правим първо 30 секунди планк, след това имаме, както ви казах, стиринг депот упражнението, което ще бъде всеки момент. 4 пъти на страна, 4 пъти въртим посока часовникова стрелка, 4 пъти въртим посока обратна на часовникова стрелка. След това имаме 12 супермен коремни преси и завършваме с докосване на глезените. Тази цялата серия ще направим 4 пъти. Затова, let's get it! Когато сте готови, с ваше собствено време започваме 30 секунди китайска почивка. Отново, ръцете са в остър ъгъл, слагаме пред нас, заставаме на лакти и изправяме тялото. Готови, работа! Много важно да контролираме дишането. Дишането е всичко при спорта. Какъв невероятен начин да се почиваш. Хората, които се почиват така, изглеждат много добре. Това мога да ви го гарантирам. Все пак трябва да се забавляваме по време на тренировката. Това е уникален начин да се прекарвам времето. И 30 секунди. Започваме с Steering the Pod. Който от вас не е виждал, това е Gym Ball или фитнес топка. Средна надута. За Steering the Pod искаме да си оставим лактите като на планк, като на китайска почивка, на топката така, че да може да балансираме тялото в средната част. Изпъваме краката назад и въртим ръцете посока часовникова стрелка 4 пъти, както и 4 пъти наобратно. Целта е тялото да бъде изправено, без да сваляме кръста надолу и започваме. 1, 2, 3, 4 и обратно от солнкова стрелка. 1, 2, 3, 4. Добре. Следващото упражнение е супермен. Коремни преси. Лягаме изцяло повърхността на корема. Ръцете са встрани, краката са нагоре. И издигаме и краката и ръцете в едно и също време. 12 повторения. 1, 10, още 2. От тук директно минаваме. По гръб. Прибираме краката максимално към нас и докосваме веднъж левия глезен, веднъж десния глезен, като изправяме тялото в полукоремна преса. 12 броя на страна. Почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, още 6, 1, 2, 3, 4, още 2, 5 и 6. Тук съм готов директно да мина пак към планк. Отново стиринг депот, отново супермен, коремни преси и отново тъщите анкълс 3 пъти още. Готови, работа. 30 секунди планк. След като сме правили стиринг депот, планк се струва като детска игра. Но все пак не трябва да забравяме с техниката. Изпънато тяло като струна. 15 секунди още. Дишаме. 4, 3, 2, 1. Стиринг депот. Но. Ръцете като на китайска почивка. Изпълваме краката. Кръста е изправен. И 1, 2, 3, 4 и обратно. 1, 2, 3, 4. Няма да ви вложа доста е трудно упражнението.
Все пак, преминаваме към следващото. Седем, осем, девет, десет, едно, две и до косване на глезените. Прибираме краката и започваме. 12 на страна. Държим интензитет. Две и три. И изглежда доста лесно, но изключително натоварващо. Пет и шест и седем. Още пет, едно и две и три и четири и пет. Забележете как не докосвам глезените, движейки тялото само по земята. Идеята на това упражнение е да изтигнем раменете от земята и да докоснем глезена. По този начин активираме коремната стена, не просто докосвайки глезените. Това не е правилно изпълнение на упражнението и съм го виждал доста пъти. Все пак преминаваме отново към китайска почивка. Време, работа, още два рунда, нищо не остана. Дори пресата ми и тя не остана. Някои хора казват 6-pack, аз се боря вече за 8-pack. А вие за после корем или за плочки. 10 секунди остават. 5, дишаме. 4, 3, 2, 1. Следващото упражнение. Хоп. Много любимата ни джим топка. Едно, две, три, четири и обратна посока. Едно, две, три, четири. Преминаваме Superman pull-ups. Десет, едно, две. Смяна. Това казвам, когато докосваме глезена, издигаме раменете от земята и тогава докосваме, след което сваляме пак раменете на земята и с което пак издигаме, за да докоснем другия крак. 12 броя на страна. Let's get it. Едно, и две, и три, и четири, и 5, вече усещам как горят. 6 и 7 и 8 и 9 и 10 и още 2 остават. Искам да само да отбележа, ако ви е много трудно да се докосвате глезените, просто приближете краката към тялото. Ако намирате упражнение за твърде лесно, все пак отдалечаваме краката от тялото, за да може глезените да се намират по-далече. По този начин трябва да се изправим повече, за да може да ги докоснем. Остават две повторения още. Едно и две и последен рунд, китайска почивка. Чувствам се on fire, не знам за вас, но аз съм готов. Let's get it. 3 секунди. Държим здраво горе. Дишаме. Cooking some abs today. Не забравяйте между сериите, ако сте жадни и се чувствате дехидратиране, пиете вода. Не много, колкото се вложите остатък, но все пак. 3, 2, 1. Смяна. Последен път към всяко упражнение, казваме им чао и 1, 2, 3, 4 и 1, 2, 3, 4. Супер, май коремни преси. И смяна веднага. Този път ще отворя краката малко по-надолу, за да мога да натоваря повече като последна серия. Едно и
2 и 3 и 4 5 и още 6 последни и 4 3 2 1 и бум. Това беше тренировката. Сега е време да разтегнем.